Дирекцията на Природен парк Врачански Балкан 2 години работи по проект за информиране на населението за зоните от Натура 2000 във Врачански регион. Да сподели положителен опит за дейността си сме поканили Йорданка Славова от Българска фондация Биоразнообразие. Аз се казвам Йорданка Славова, работя в Българска фондация Биоразнообразие. Ние сме една от екологичните организации, които се занимаваме с биоразнообразие и с дива природа. Работим във връзка с защитените територии и защитените зони от Натура 2000, като най-често дейностите, които развиваме, са свързани както с директно опазване на видове и местообитания, така и развиваме много информационни и образователни дейности. И всъщност защитените зони от Натура 2000 са много подходящи за развиването на различни образователни дейности, насочени към хора от всички възрастни, включително деца и включително възрастни, които искат да опознаят по-добре природата. Дейностите, които могат да се развиват в Натура 2000, образователните дейности, са много и най-разнообразни. А ние, примерно, правим образователни лагери за младежи през последните години, като не само младежи, които учат биологичните науки, за които е изключително важно да имат практика на терен, за да могат да изпълняват професията си по-добре в бъдеще, а включваме и хора, които нямат такова образование, но имат интерес към природата и всъщност връзката, обратната връзка, която получаваме от участниците в лагерите, че за първи път виждат природата така като под лупа. Тя нали спира да бъде само емоционално свързване и преживяване. А благодарение на това, че ние всъщност каним различни експерти по различни организмови групи, които водят младежите на терен, им показват как се изследват видове, какви видове се срещат в тези конкретни Натура 2000 зони, каква е ползата от тях, какви екологични особености имат и нужди от средата на живот. Всъщност младежите научават много повече, по-задълбочени познания получават видовете около нас и за това ние как сме свързани. И оттам нататък също има образователни дейности, като например преминаване нали, по специализирани такива пътечки за наблюдение на дивата природа. Ние, например, в Атанасовско езеро изградихме една пътека на съблеклюна. Това е една от характерните птици, които обитават района на Атанасовско езеро с дълги кръчета, дълга човчета, защото живее в клетчините на Атанасовско езеро и търси всъщност храна. И така сме кръстили пътеката на съблеклюна. Всъщност, когато децата или другите хора преминават по пътеката, те могат да научат за живота на съблеклюна Атанас, както ние сме го кръстили, защото идват от Атанасовско езеро. Много неща от информационните табели и също така достигат до 2 такива укрития, направени от естествени материали, в които може да се скрие човек и да наблюдава с бинокъл езерото и птиците, които кацат наблизо. Има и класна стая на открито изградена, която вече също се ползва от бургаските училища за такива изнесени уроци сред природата. Наистина за природата най-добре се учи всъщност навън и сред природата. За съжаление не всички Натура 2000 зони са в много добро състояние и колеги от други организации така се развивали образователни дейности в определени райони. Например, в Драгоман, нали, което е така по-близо и до вас, имаше много хубави пътечки и кула за наблюдение, които, за съжаление, изгоряха и сега се търси начин те да бъдат възстановени, защото наистина от Софийските училища, от околните училища вече научиха района на Драгоманското блато, че там могат да се правят интересни занимания и го посещаваха. А сега поради изгорялата инфраструктура, за съжаление, това е невъзможно и така търсим начин да го възстановим. И наскоро ходихме на доброволческа акция в Долни Богров, Казичене, което пак е до София и се оказа, че тази Натура 2000 зона е превърната в сметище буквално. Аз видях снимките от там. Да бъде променено, защото не трябва в такова състояние да са ни Натура 2000 зоните, особено такива лесно достъпни. Предимството нали, на влажните зони е, че наистина, тъй като птиците, които са обвързани с тях, се намират в водата, те доста по-лесно могат да бъдат наблюдавания, за разлика от другите видове птици.
ние докато бяхме в Долни Богров, каза, че не 10 минути до, на брега на платата, всъщност успяхме да видим и малък воден бик съвсем отблизо, и морец видяхме съвсем отблизо с малките му. И това е много впечатляващо за хора, които живеят в по-голям град и нямат такъв досег с природата, нали, възможността да видят от съвсем близо. Това всъщност е добрия пример, който ни разказвате вие за две зони от страната. Какво още можем да почерпим от вашите наблюдения по натура? Ние работим много така дългосрочно в бургаските влажни зони и отскоро работим и в Поморийско езеро. Примерно Атанасовско езеро, което е също така защитена територия по българското законодателство, това е поддържан резерват, е един много така специален случай, макар нали, далечко разположен от Враца. Бихме искали да споделим за една така, за един добър пример от морето и да поканим всички слушатели, които минават през Бургас, да отидат там и да посетят Атанасовско езеро. Освен образователните дейности, ние много често работим във връзка и с устойчивия туризъм. Такива дейности сме правили в Беласица, когато проучвахме за природен парк там, и на други места, в Странджа също така много. В Атанасовско езеро специфичното е, че там всъщност се добива сол, което е конкретен бизнес. Т.е. ползите са изцяло икономически от опазването на природата, защото в същото време солодобива там е в синхрон, в симбиоза с опазването на природата. Тъй като за да се добива сол, всъщност се изисква управлението на водите по определен начин. Те да преминават от един басейн в друг, за да може да се концентрира постепенно водата и да изкристализира солта. Тези плечини и дигите, които разделят самите водни басейни, всъщност са много подходящи за птици, както за да си търсят храна, така и за гнездене. И по този начин, всъщност, Атанасовско езеро е най-богатата на птици територия в цялата страна. И това, че там се извършва солодобив, е в съзвучие с опазването и на поддържания резерват, и изобщо на природата там. Това, което ние правим, е всъщност много по-интензивно да работим с бургаските солници, за да развиват те продукти на базата на солта, която добиват, но продукти с по-голяма добавена стойност и с по-голяма себестойност всъщност от солта, която се добива, нали, на килограм. А ние ги водихме на различни обмени в различни други солници и други държави и търсим партньори от други бизнеси, които да използват продуктите, солта, която се добива от България, за такива продукти с по-висока стойност и с добавена стойност, че поддържат солодобива в един район, който пък е в съзвучие с природата. По този начин, например, една пловдивска фирма създаде шоколад с сол. Наскоро една друга българска фирма създаде ръчно правен шопун с морска сол. Самите солници започнаха да добиват флора, това е цветя на солта, много по-скъп продукт сол, който се образува много бавно върху повърхността на солника. Около 1-2 см на година се образува тъничко и се събира само ръчно, и това е най-богатата сол на минерали. И тъй като се събира ръчно, е много по-скъп също така продукт. Те вече го предлагат на пазара и може да бъде намерен, докато преди, нали, можеше да бъде намерен само в чужбина този продукт. И всъщност това е един така пример за това, че Натура 2000 и опазената природа носи ползи. Надяваме се наистина продуктите да са все по-разнообразни, а печелившо да бъде бизнеса, за да има стимул и самия бизнес да продължи да съществува, защото в случая той е наистина в синхрон с опазването на природата. Много е атрактивно сега за хората да отидат да видят фламинги, пеликани на Атанасовско езеро, такива по-едри и по-красиви видове, които са много красиви, независимо от това дали си биолог или не, със сигурност могат да,
дадат нова емоция, да разнообразят почивката. Освен това, там човек може да се наслади на лугата, да се почувства като мъртво море и така полегнал на силно солените води, които го изтласкат нагоре. Може да се намаже с лечебна такао. И имаме едно музейче, което е на между солниците и брега на морето, в което всъщност представяме природата на района. И това музей, че се ползва за различни събития от бургаската общност. И изобщо това е един пример за природа на сред града, която така вече влиза във всичките общински планове, като наистина основа за едно устойчиво развитие на региона и за нещо по-различно, което региона предлага в сравнение с други места. Материалът се излъчва в радиото в рамките на проект «Организиране и провеждане на информационна кампания за Натура 2000, зоните на територията на област с административен център Враца, който се изпълнява от дирекция на Природен парк Врачански Балкан. Проектът е финансиран по оперативна програма «Околна среда» 2014-2020 и е съфинансиран от Европейския съюз чрез европейските структурни и инвестиционни фондове.